По този проект, който е в своята финална фаза, работим с Дом Културе и естествено с община Пирот. Безпроблемно, съвсем гладко и много приятно се работи. Всички знаете, че трансграничните проекти са сложни за изпълнение, те са комплексни, но когато имаш добър партньор, нещата се случват и както сме вече свидетели на поредния проект, който се осъществява трансграничен, завършва съвсем успешно. По проекта са извършени редица дейности, сред които сме направили проучване на културното наследство в двата трансгранични региона в България и в Сърбия. Изследвани са културните паметници, културното наследство. Направена е една стратегия за опазване на културните паметници, нещо, което е много необходимо, за да може да се съхрани това, което имаме. От друга страна, пък тези дейности изближават, премахват тази граница, която все още съществува между държавите. Едно сближение между хората, което според мен, смятам и според вас, е много необходимо. Друга дейност, която е интересна по проекта и е вече в своята финална фаза, това е един уебсайт, една уебазирана платформа, софтуер и уебпортал, които дават възможност на гражданите, на туристите от двата региона да плануват своята почивка в Пирот и в Мутан. Този софтуер, тази платформа е позиционирана на адрес в интернет montana-pirot.com. Можете да посетите сайта след края на проекта. В момента такът довършителни работи. Ще могат да бъдат видени доста интересни туристически обекти, както за регион Пирот, така и за регион Монтана. Смятам, че ще бъде много полезно и резултатите няма да закъснеят.